Накрая сме да изпратим една работна седмица, в която наблюдавахме промяна в времето. От изключително топло и горещо, то стана студено. Буквално почти до нулата температурите паднаха в столицата и не само. Кога да очакваме отново затоплянето? Професор Георги Рачев е с нас. Добро утро отново. Затопляне от вторник, по-скоро от сряда. До тогава ще си минат тези три циклона, които ги нарочихме. Първия вече замина. А вторият започва късно до вечера, в събота, в неделя. Малко ще ни отпусне да не вали и във вторник отново третия. Така би трябвало да се развият нещата, както и прогнозирахме буквално преди една седмица. Динамично време, влажно време, паднаха много хубави валежи, много на място на подходящото време. Дори погледнах, че Ясна поляна, този язовир, който снабдява с вода Южното Черноморие, а сезона се очертава много успешен, туристическия морски сезон, се понапълни малко, което дава основания да нямаме никакви тревоги с водата по Черноморието, защото нали си представяте как се прави туризъм без вода? Просто това няма спокойни как. Спокойни дни, синьо лято. Нещо подобно и се връщаш като чирос осолен от морето. Това е европейския модел, събота на обед. Ето е България и се вижда, че събота, западната част, ще се радва на повече слънце, на по-сухо време. От Пловдив на изток, обаче ни очаква синьо-зеленото на места и червено. Тоест, интензивни валежи в източната част. Тя има страшно голяма нужда отново да вали. Това обаче пък е след 24 часа в неделя. Нещата са огледално обърнати. Западна България ще е доста по-валежно, по-влажно. Тези хубави петънца показват, че на високото ще вали и сняг. Високото над 1000, 1200 и 300 метра има и образувана нова снежна покривка. Докато източна България ще остане така в по-сухата част. Общо взето ниски температури вчера сутринта и днеска, като гледах софианци, си бяха доста прилично облечени, така както ги посъветвахме да носят винаги едно якенце със себе си. Динамика ще има, съвсем нормално е. Да внимават тези, които ще пътуват по проходите, защото почти всички сме с летни гуми. А някъде по-нависоко от типа на Петрохан може да видим и някоя снежинка. София, ето ни, символично затопляне от 1-2 градуса. Гледам, Мария се мръщи, защото да. Символиката наистина е символика. Символична, да. При което в неделя съществената част, това за което от изток вече е дошло всичко да, при нас. И виждаме и жълтото петънце. Става дума за сряда. За първи път американският модел влезе и в 1, 2, 3 и 4 май. За сега прогнозите са за динамично и влажно време по време на празниците. Европейския модел във вторник ще го коментираме вече с много по-голяма така точност. Той също ще даде прогноза и ще видим за този хубав продължителен период от време. Петрич, защото вчера паднаха много съществени и онзи ден много съществени валежи в района на Санданско-Петричкото поле. Там има някои станции, които стигнаха 50, 60, дори 70 литра на квадратен метър. Отново в неделя се очакват едни хубави добри валежи. Застудяването обаче в Петрич е по-различно от това в София. Нали? Петрич, Калифорния. Няма как. Просто това е Южна България, едно от най-топлите места. Прекрасната Стара Загора, понеделник с това затопляне и във вторник преминаването на поредната трета валежна вълна и отново се връщаме. Прочетох някъде, че щяло да става хладно към края на месеца. Не, то е нормалното време за края на април. 20 градуса, максимална, минимална 10 градуса.
Не може да се иска. Това е стандарта, многогодишния стандарт за... Е, ние се разглезихме, защото усетихме температури 30 и над 30 дори през април. Ма то беше поредица от дни с над 30. В една, щях да кажа, злокобна, студена София имахме над 30 градуса. И то последователни. То, хората тръгнаха по любимите ми камизолки. Морето. Неделя. Отново ще превали. И в Стринг Метео е едно от момчетата, които списва за този метеорологичен сайт, каза, в онзи ден, вчера във Варна паднаха повече валежи, отколкото са паднали от началото на годината. Може си представите колко е сух този период. Много, много добри и навременни валежи, заедно с това, което ще се случи в събота и в неделя, и евентуално в вторник, когато ще мине следващата вълна. Сега благодарение на писма на наши зрители, Силистра, трябва да кажем, специално с по-дълги. Нарочно от Петрич до Силистра, това е най-дългия диагонал географски в България. Отнема почти едно денонощие, ако тръгнеш по нашите любими магистрали, за да стигнеш. Ако с влак тръгнеш. А с влак си взимаш варена кокошка, дамаджана с винце и то си е цяло приключение. Същото положение, събота, утре ги очакват валежи с североизточен вятър. За съжаление, не са много валежите. Те ще бъдат повече в по-източна посока и в югоизточното ни крайбрежие, където се надявам, след което едно затопляне в неделя и понеделник. И отново този валежен процес при източен вятър в понеделник и вторник. Общо взето някаква дребна компенсация. Надявам се тези валежи да се осъществят, защото са крайно необходими за тази част на България, където е много, много по-сухо, може би най-сухото място в Североизточна България, в сравнение с цялата страна. И преди да отидем в Дубай, където пък валя наистина много и даже имаш сериозни материални щети, сме в още един български град, Плевен. Който характеризира цяла Северна България. В неделя валежите при така, едно стопанско значение на валежите. Говорим за 10-15 литра. Другото е детска радост, бенгалски огън. Та няма как да се получи. Вторник, евентуално, да не се осъществи точно тази прогноза за мрачно време и малко валежи, да бъдат малко повече. Така че очертава се до сряда. А има и един податък, една загадка, че и следващата седмица ще има типично летни валежи при много по-топло време, но пак от този тип. До обед слънчево, хубаво, след обед бум-бум-бум и малко валежи. Дъга и слънце. Да. Еми, не е лошо. Светли. Не е лошо. Слънцето в тунела е в сряда, разбрах. Добре, да. Това е картата, която показва валежната зона в тази жестока история, в която валежите в района на Абу-Даби стигнаха до, според някои станции, до 250 литра на квадратен метър. При положение, че за този район годишните стойности на валежите са от порядъка на 100-150 литра. Два пъти годишно съдажба. Ама не в годината, паднаха за 24 часа. В резултат на което са всички тези наводнения, които се случиха не в Дубай, не в Абу-Даби. Имаше и загинали хора. Тук искам да се спра на тази спекулация, за която става дума, как тези хора там засяват облаците и така нататък. Засяваш нещо, което няма вода. То трябва да има вода. Това е топлият залив, който при това хладно нахлуване, това е нахлуването на по-хладен въздух, даде възможността да вали така интензивно. И това как те ги засявали, това е дрън-дрън, пушек се дига. Това са десетки хиляди квадратни километри. По обем той е толкова голямо, че няма как да му въздействаш по нищо. А ние винаги сме се стремяли да яхнеме времето, да го управляваме. Не може. Толкова сме слаби и беззащитни, че единствено може да се тупаме в гърдите и да викаме, че сме велики. Това е харп и не знам си какво. Сура, руснаците, те разпръсквали облаците. Ако ги разпръскваха облаците, нямаше
да има такива огромни наводнения, каквито има в Южен Орал. Ако можеха нещо да направят отдавна. А това е Мексико Сити, където пък си е топло. А Мексико Сити е на 2300 метра. Т.е. това е Черни връх. На Черни връх е 34 градуса, а тук е над 40-45 градуса. Те са точно в този момент, когато са на макс. Благодаря ви, професоре. Еми, планетата е на контрасти. На едно място много горещо, на друго място бури и ниски температури. А ние поглеждаме сега към случващото се в Близкия изток.